това са късните новини на България on Air. Добър вечер. Фалшиви имейли, съдържащи заплахи за събиране на несъществуващи задължения, получиха стотици хиляди българи. Сред пострадалите от кибератаките е Мартин. От 7 годишен се занимава с електроника, а днес е превърнал хобито в професия. Изпратено от Димитринка Дионова с имейл order at photodelivery.jp. Тоест, те какво са направили? Хакват или да речем компрометират компютърни системи, които ги използват за разпращач. Напълно възможно е, например, да получите съобщение от Доналд Тръмп. Правим едно писмо, избираме Доналд Тръмп, получател, една поща в АБВ, нормален потребител, цифрички, заглавие, здравейте, здравейте, аз съм Доналд. Пращаме го, изпрати писмото. Хоп, получаваме Доналд Джей Тръмп. Ние изказваме, мале, Доналд Тръмп ни писа. Да, ама не е той въобще. Той човечеца няма нищо общо. Съветът на специалистите е винаги да бъдем внимателни и да гледаме всяка една.